Коя платформа за създаване на онлайн магазин да избереш още в началото? Тази, която лично аз харесвам най-малко, е ConvertBuilder. Лично аз стартирах първия си магазин на нея и като цяло нито UX-а ми харесва на нея, нито функционалностите, които има. След това преминахме към така познатия WooCommerce. Преминахме на него, защото за разлика от Shopify нямаш месечни такси, съответно правиш си сайта, качваш си плагините веднъж и след това само подобряваш, но по същия начин UX-а, който аз лично бях създал, не ми хареса. Има брутално направени сайтове, които са на WooCommerce, но лично за мен е доста така устаряла платформа, доста по-трудна за работа, ако нямаш така по-добри умения. За мен най-добрата платформа е Shopify, изключително упростена е, вече дори вкараха техния си AI, в който може да с два промпта да кажеш каква секция искаш да ти създаде и той да я направи. Съответно е изключително удобно, дори можеш да го вържиш и с Cloud, който сам да ти създаде и вебсайта, без наистина да можеш да разбираш от абсолютно нищо, просто трябва да знаеш какво точно искаш. Така че ние използваме Shopify, всичките ни магазини са там, така че това за нас лично е най-добрата платформа, на която може да стартирате вашия онлайн магазин. Като теми, лично аз на този етап, ако трябва да стартирам нов магазин и магазините, които стартираме, са вече с къстъм теми, направени от Claude, не се занимаваме да купуваме теми, както беше преди. И може да последвате канала, защото съвсем скоро ще пуснем нещо ново и то много интересно.